появи от центъра на втора града. Там от въздуха Борислав Цонев не успя да не се добър удар и топката е за фаулт. Иначе бързо се спусна Бой Цонев и докато бе средата на терена и изведе Бригидо, след около няколко 2-3 секунди вече бе в пеналата на Ганзасар. Не успя обаче да не се добър удар от въздуха Бой Цонев. Бандаловски там пресеше добър подаването, да видим Фертулеско дали ще успее да отнеме, не. Не успя. Сега грешка от Боби Цонев и 1-0 за Берое. В 23-та минута Берое повежда с 1-0. Сега атака за Ганзасар. Центриране, там игра с ръка и дуспа. Неволна игра с ръка на Александър Василев и дуспа за арменският тим в 49-та минута на срещата. Стефан Апостолов отсъди най-тежкото наказание. 11 метров удар, наказателен удар, футболиста с номер 22. Състава на Ганзасар за топката, срещу него е Гилашки удар и резултатът е изравнен. 1-1. Един на един в 49-та минута. Сега Александър Василев. Това по левия фланг Василев. Недобро подаване към Бригидо, там обаче той бургалеца успя да се справи, центриране, наказателното поле, избита топка. Мартин Райнов, центриране към Бугов и това е страхотен гол за Берое. 10 минути преди края на срещата, 80-та минута на матча, Берое вече вмеса на бранителят на Берое. Бригидо сега се отскунва след пас на Никола Гавов, навлиза в наказателното поле Рубен Бригидо, центриране към Бугов и 3-1 за Берое. 3-1 за Старозагорци в 82-та, 3-та минута на срещата. 83-та минута на срещата, втори гол на Мартин Камбуров. Добър пас сега в предни позиции към играча с номер 9. Изглеждащо подаване към 31 номер, това ще бъде 3-2. Да. 3-2. В 86-та минута на срещата, изглеждащо подаване зад гърба на отбраната.